Млади, красиви, талантливи. Тези три различни на пръв поглед думи имат един единствен синоним. И то е Веда Джуниор. Запазена марка за професионализъм. Професионализъм, който се изявява в крехка, почти тинейджърска възраст. Не зная колко момичета и момчета са успели да минат през тази уникална българска танцова формация за изминалите 10 години. Но за всяко едно от тях, момиче или момче, този спомен ще остане завинаги. Оливера Спасова и Ана Никова, създателките на тази вече легендарна формация. Честит рожден ден! За мен беше изключително висока чест да бъда водещ на юбилейния ви концерт. Работим заедно, познаваме се от много време, но и за нас беше голяма чест. От години не бях присъствал на такова емоционално събитие. Искам да ти кажа, че ние нищо не видяхме от това събитие. Как да видиш? Как да видиш зад кулисите, организирайки над 150 участници в концерт? Да. Даже повече бяха. Да. През цялото време бяхме отзад. През цялото време казахме кой къде да ходи, кой къде да се крие, така че вие, които сте го гледали, може да кажете дали е хубаво или не. И все пак, какво е усещането след тези 10 години? Години на трудности, години на доказване, години на изключителни успехи. Няма зрител в България или хора, които гледат български телевизионни шоу-програми, където и да са по света, които да не знаят, че вие работите само с най-големите. Георги Христов, Васил Найденов, Дует Ритон, Маргарита Хранова, Йорданка Христова, Росица Кирилова и така нататък, и така нататък. Кичка, разбира се, Кичка. Няма да ви дам възможност да коментирате всичко това, защото това е факт. Едва ли има нужда от коментар. Нека да видим обаче какво ще ви попита нашия зрител от София, защото там вече ще се иска отговор. Здравейте! Добра нощ в София. София, здравейте! Ало? Да, в ефир сте. Не толкова плахо. Аз ли съм? Разбира се, че сте вие. Казвам се Захар Николов и мога да искам да поздравя моите момичета от балет Веда. Здрасти, Заро. Здрасти, Заро. Искам да ви кажа, че аз съм човека, който на времето създаде балет Веда преди много години. Много се радвам да ви чуя в ефира на Полет над нощта. Щастлив съм и развълнуван от факта, че вие сте първият зрител, който ги поздравява. Как ви хрумна идеята да създадете уникалната формация Веда? Формация, която няма аналог. Независимо, че се появиха много бързо след като вие създадохте и сформирахте този звезден състав, много ваши копия. Как ви хрумна? По това време нямаше точно такъв тип формация. Вижте, аз тогава работех като журналист във вестник Отечествен фронт и преди това се бях занимавал много с шоу-бизнес. Бях основател на една група, която се казваше Диени. И в един такъв определен момент, когато започнаха първите дискотеки да се създават, аз бях и дисководещ. И в един определен момент реших, защо да не направя една формация, гледайки шоу-програмите на италианската телевизия. И тогава събрах Оливера, Яна, Жан, Сашо и решихме всичките заедно да се опитаме да направим нещо, което е по-различно. Беше изключително трудно това нещо, тази цялата авантюра, бих казал, защото ние не знамаше от какво да се учим, освен да гледаме Фантастико гледахме, да, точно така. Истината е, че когато моите спомени са, че това, което съм виждала, балет Веда, когато се появи, те бяха с много модерни дрехи и наистина най-добре Наистина ли така сме ти се стрували? Ами, до този момент бяхме гледали балерините от оперетата. Да. И когато вие се появихте, беше много, много модерно и така най-се доближаваше точно до фантастико, което сме гледали от италианската телевизия. Сега често се използва думата кастинг. Вие тогава проведохте ли кастинг? Не. Тогава ще ви кажа, всичко как беше... Как ги намерихте? Кажете ни. Много е любопитно. Вижте какво. Всичко беше изключително импровизирано. Мога да ви кажа, че преди да се направи балет Веда, аз имах много други момичета и момчета, които идваха и се представяха пред мен. Аз въобще не съм някакъв балет майстор и нещо. Аз просто бях човек на шоу-бизнеса. И когато всъщност балета се създаде последната идея
една от моите бивши балерини ми каза: слушай, трябва да престанеш да се занимаваш да търсиш момичета. Вземи един отбор по художествена гимнастика и ще видиш, че тези момичета свършат работа. И наистина целият отбор по художествена гимнастика на Славия, които са Оливера, Яна и нейните приятелки. Елбена и Маргото, да, всички сме от Славия. Точно така, те дойдоха и тогава за пръв път се получи цялата тази формация. Страхотно. И мога да ви кажа още няколко интересни неща. Ми кажете ги! Имах една телекамера, първите телекамери, които майка ми и баща ми бяха купили. И на всяка репетиция аз носех една голяма лампа с камерата. И снимахте? Снимахме всеки танц. И след свършване на танца пусках на един монитор и им казах: момичета, елате да се видите какво сте направили. И те по този начин се учиха за всяко едно... И усъвършенстваха. И казваше: не е добре, не е добре. Въпреки, че не е никакъв балет майстор. Кажете. Тук Оливера има коментар. Знаете ли? Защо се казва балет Веда? Да. Може би доста хора си задават този въпрос: защо пък балет Веда? Защо балет Веда? Ами, аз се познавам с Васко Найденов и имаше една от неговите песни, които той трябваше да записва по телевизията, и му казах: абе, Васко, имам един балет, може ли да запишеме с този балет? Той каза: какъв балет имаш ти? Викам: да имаме балет, дай ни една от твоите песни. И той ми даде една от неговите песни. Моите момичета и момчета там, Жан и Сашо и Оливера, много бързо направихме някакъв танц, извивахме го на една репетиция и Васко каза: много ми харесва този танц, научете ми мен да танцувам с вас. Викам: Васко, добре, ще танцуваме. Научиха се. Обаче в един определен момент той каза: снимаме в неделя. Викам: Васко, не може да снимаме в неделя, защото каза: ние нямаме дрехи. Ами, намери си, вика, дрехи. Да, в който се прави. Тогава имах един приятел, който беше директор на Института по облекло и текстил Веда. И му казах: дали може да ушиете дрехи на моя балет? Къде бил ключа от палатката? Да, и той каза: бе, виж какво, ако казва, режисьора на предаването се съгласи отдолу да напише по време на танца, че това е балет Веда, че са дрехите ушити в Института по облекло и текстил Веда, ще ви ушия дрехи. Аз се обадих на Васко, той се обади на режисьора и тогава през това време нямаше такива ограничения и такива неща. И всъщност той казва: да, няма проблем. За 2 дни ушиха. Телевизията държавна, института държавен, имах си хаз да има ограничения. Да. И всъщност този първи танц беше с... Ние от раз се качихме на големия екран. Виждате ли, че аз изпомням облеклата? Модерен балет с модерни дрехи. А то било вързано и името. Тъй като тази вечер празнуваме в ефира на Полет над нощта 10-тият рожден ден на Веда Джуниор, искам съвсем откровенно да ми признаете, не ревнувахте ли малко, когато Яна и Оливера, след разпадането на тази наистина уникална формация, балет Веда, продължиха под името Веда Джуниор? Вижте, ще ви кажа следното нещо. Аз, между другото, живея 25 години в Италия и с интерес наблюдавам това интересно предаване вашето и тази вечер за този сайт. И знаете ли всъщност, че една от причината аз да замина за Италия беше именно балет Веда. Те, може би, моите момичета ще си го спомнят, но си спомням, че когато трябваше, имахме едно участие на Аполонията с целият балет и с Бригита, покойната Бригита Чолако и с Кристина Димитрова. И тогава моята бъдеща съпруга италянката каза: или аз, или балета. Избирай тази вечер. Тя ни го Ако взе. искаш да се оженя за тебе, оставай балета. И трябваше тази вечер да взема решението: или балета, или да се оженя за италянка. И си тръгна, Заро. И на практика тогава аз заминах и тогава вече балета започна сам да работи. Абсолютно ни остави. А Веда Джуниор е вече тяхно отроче. Вече е отроче на Оливера и на Яна. И вие не изпитвате ревност? Вижте, за мен е голямо щастие, че тези две момичета успяха да направят нещо изключително интересно. Аз присъствах на концерт, бях заедно с тях на сцената. Настръхнахте ли, когато ги видяха да танцуват заедно с Георги Христов? Също един от първите изпълнители, с които са работили. Когато видях балет Веда, когато танцуваха с Жан, мога да ви кажа, че изобщо не можах да гледам, защото очите ми бяха пълни със сълзи. Аз пък ще ви кажа, изпаднах в шок. Защото, признавам си, без бой. Познавам и Яна и Оливера от доста време. И какво си мислите? Винаги съм си казал: бе, тия много са готини, сладурки, обаче
как показват на момичетата и на момчетата какво да правят? Те едва ли могат вече да танцуват. Когато ги видях на сцената... Те са много талантливи. Онемях. Много са талантливи и го доказаха. Сте наднормени килограми, как ли им показват? Ти това ли имаш предвид? Че напълняхме малко сега. Нищо. Добре са. Ами желая ви много здраве. Благодаря ви за вниманието. Благодариме ти, Заро. Мерси, Заро. Ето една благодарност. Кого искате да поздравите на всяка цена от нашия ефир? Да, дочуване, лекарете. Дочуване. Дадохме му шанс да поздрави. Спомена, че той е бил страшно критичен към вас и в уния първи записи, в които са гледали на танците, винаги е бил недоволен. Ма без да разбира недоволен. Разбираш ли какво беше? И казваше, не е добре. Значи вика, трябва още дженк. Още дженк трябва да сложите. И вие трябва да разберете какво е това дженк. Явно дженк е да е с хъс, да е с живот, по-твърди, да не е такова заспал, да не излезеш и да си заспал, да няма никаква физиономия, да няма изражение. Повече сила. Всъщност, да, всъщност ни юркаше. Да ни изкара силата. Без да е никакъв балетен педагог. Юрката, да. Юркаме ги и ние, да. Значи, между другото, едно от най-трудните неща е да изкараш силата. Това е най-трудното, така се оказва. Защото всеки може да играе превъзходно, нали, да е елегантен, но да изкараш хъса и силата, особено на малките деца, е доста така трудничко. Отнема време. Колко деца преминаха през школата на Веда Джуниор за тези 10 години? Ние не сме правили статистика, в смисъл не сме ги броили, но доста са. Колко? Всъщност има голямо текучество. Едни идват, други си отиват и не знам колко да са доста. Поне 500 деца са минали. Със сигурност. Според мен. Ясно е защо идват. А защо си отиват? Значи някой им е трудно, някои родители ги махат, защото детето не е на първа линия. А те, ако играят 30 човека, това е детето, ако не е на първа линия, родителската амбиция. Щом не е на първа линия, айде, маме, тук не си дооценено. Но большинството се махат, защото им е трудно. Знаете ли, в сайта